Какво? Видя ли ги колесници какво прави? Да. Все пак на същото място с морката. Да, давай. Следващата обиколка. Добре. Ева тази сега. Шигун. И сега квадратния. Добре. Ей сега. Ще пробвам обаче от високо. Да. То задържаш. Да. Просто чукни нагоре, пак чукни за гръбен. Не знам дали ще успея, бе. Ще успееш, бе? Чукваш нагоре да тръгне вертикално. Браво! Като за начало е супер. Излизането е като рамверсмана. Трябва малко по-да го отсечеш и ще стане. Да. Добре. Я пак ще пробвам. Да. Този път обратно. Ъгъл за обля. Малко по-горе го остай, за да можеш да изравниш, да има малко равна част и след това рязко пускаш и рязко изкарваш. Добре. Имаш 1 минута. Има време. Така. Добре. Тук малко го скоси като рамверсман, ама добре. Имаш възможност за още. Давай. Нали правя първо една обиколка? Да. Браво. Добре, бе, все по-добре. Пак сега. Давай. Добре, малко по-горе го задръж като за начало, за да свикнеш.